Тази седмица е изключително важна за мен и за агенцията, защото ако нещо се обърка и се провалим, ще изгубим адски много пари. Имаме много неща да свършим. Едно от най-основните неща е, че ставаме един от главните спонсори на Надкаст. За тези, които не знаят, това е подкаста на Неделчо и Тоджаров, в който обсъждат изключително много предавания по телевизията и в YouTube, включително и Ергена. Нещо друго, което трябва да се случи тази седмица, е да сключим договор с един строител за сграда, която ще продаваме в квартал Кръстова вада. Имаме, разбира се, и срещи с купувачи за няколко сгради, които предлагаме. Имаме няколко интервюта с кандидат-брокери, но пък има нещо много интересно. Опитът ми показва, че половината от насрочените интервюта хората просто спират да си дигат телефона или не идват на среща. Но пък, вижте, това е добре. Това е добре, защото този бизнес е за хора, които са сериозни и ако ти не можеш да си спазиш една проста уговорка за интервю, по-добре, че не си дошъл, защото така няма да си изгубим времето взаимно. Така че ако тази седмица нещата се наредят добре, това значи повече бизнес за нас, повече сделки и повече нови брокери.